Вярвам ти. А беше там. Абсолютно си беше там. Видях го. Бирата не е питие за писатели. Абе, тая пералня да не е с двойно дъно. Какво? С двойно дъно, като уния шпионските куфари. А не се смей. Ти откъде имаш тая пералня? Вчера я купих. Кой ти я продаде? Съветвам ви да купите тази. Ама тази май ми е малко голяма. Няма да съжалявате, елате. Продаваме я с голямо намаление. Така ли? И защо? Нищо няма, работи си. Само ей тази лампичка там не свети. А за какво е тая лампичка? За красота. 200 лева отстъпка.